Истинската релаксация е на един бутон разстояние. С най-иновативната технология на надуваемите джакузита PureSpa, Intex с радост ви представя възможност за истинско спа изживяване вкъщи, на двора или на терасата. Надуваемите джакузита Intex PureSpa са 3 модела с въздушни балончета, с водни струи и комбинирани, както и в размери за 4 или 6 човека. Надуването е елементарно. Просто закачате въздуховода на контролния панел към джакузито, натискате бутона и надуваемото ви джакузи се надува за броени минути. Надуваемото джакузи PureSpa с патентован дизайн ще бъде идеалният завършек на двора или терасата ви. Лесният за употреба контролен панел активира масажните функции, за да може вашето тяло да се отпусне напълно. Надуваемите джакузита PureSpa с изключително ефективна система за затопляне на водата, която предоставя максимален топлообмен, без да има директен контакт с водата и така ви осигурява най-високите стандарти за безопасност, ефикасност и издържливост. Вие можете да нагласите температурата спрямо вашите лични предпочитания до 40 градуса по Целзий. PureSpa са направени от устойчив на пробиване трипластов материал, който е подсилен с леки, но много здрави влакна за невероятна издържливост и комфорт. Представяме ви иновативна и патентована технология от влакна, направена да ви осигури както отлична структурна стабилност, така и изключително приятна на допир повърхност, за да направи вашето луксозно спа изживяване наистина освежаващо. Надуваемите джакузита PureSpa с водни струи имат усъвършенствана система за обработка на твърдата вода. Водата минава през електромагнитно поле, което отделя калция и другите минерали. Отпадъчните кристали от твърдата вода остават във филтъра, а в джакузито влиза само чиста и мека вода. Твърдата вода причинява натрупвания на нагревателите, тръбите и филтърните помпи, което значително намалява ефективното отопление и филтрация. Като обработвате твърдата вода, вие можете да удължите ефективността и живота на вашето джакузи. Комбинираният модел PureSpa с въздушни балончета и водни струи е с система за използване и обработване на солена вода. Електролитна клетка разделя молекулите на солта до обикновен хлор и така прави водата чиста и санирана, без да е необходимо добавянето на концентриран хлор или агресивни химикали. Заедно системата за третиране на твърда вода и тази за солена вода я правят чиста и нежна към кожата и банските ви и прави вашето спа изживяване истински приятно. Смяната на филтрите и поддръжката на надуваемо джакузи Intex PureSpa е изключително лесна. Надуваемите джакузита Intex PureSpa – най-доброто спа изживяване за вашия дом. От Комсет.